Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам и да благодаря на нашите партньори от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод Хекс в техния сайт. Използвайки който, вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да видим какво ще открием днес. Gender review? No, за Мина няма да разберат какво е бебето. То вместо да го спука, отряза балона. Браво, браво. I'm going back to Africa. People in Africa are so... След 4 месеца в Европа, пича се връща в Африка. Не, чао, чао. Отивай на тобо, братле. People in Africa are surviving. In Africa you have the sun tooth. Hello. Айде, адиос. Там имат слънце, тук няма. Where are you going now? I'm going back to... Майко мила, пича припадна. Толкова малък скок. Това си представя, ако скочи от хеликоптер или нещо друго. Вай. Знаете ли какво ще се случи на 8 април тази година? Не. Очаква се слънчево затъмнение. Тогава луната ще застане между Земята и Слънцето. Mm-hmm. Много пророчества, дори в Библията е написано, че следващите 3 дни ще бъдат изцяло в мрак на цялата Земя. Някои хора ще е съветват да се запасим с храна и вода. И магазините ли ще затворят, защото е тъмно, какво? What the fuck? Просто ще бъде тъмно. Астролозите пък от своя страна споделят, че такова затъмнение не се случва често, че засяга промените, добре, новото начало, пускането на старите навици, както и страховете ни. Ако има нещо в живота ви, което ви прави нещастни, е смятате, че ви задържа от вашия растеж, сега е времето, в което да, да го пуснете. Да го това пуснете, е точният момент то така става за промяна и всичко ново в живота ви, което искате да започнете. Независимо какъв хаос настъпва в момента, оле, продължението на това видео ми звучи като хороскоп. По-добре да не го доглеждам. Съвет от мен, ако сте решили нещо и някога да променяте, действайте. Не чакайте някакво такова събитие, което се случва веднъж на не знам колко години, да се случи, за да промените нещо в себе си или в живота си. Кът пизиц ни хавика! Иди сюда! Опитай се да не се смееш. Кът пизиц ни хавика! Добре! Иди сюда! Когато 3 снежни топките победят без да са помръднали. Браво, браво. Супер каратистци. That's your ex-girlfriend's house, right? Yeah. Къщата what? На бившата му. Oh my god. I guess she's not living there anymore. Каква странна случайност. Да си знаеш. That's your ex-girlfriend's house, right? Тази не трябва да ти става бивша, че ако стане и с твоята къща, това ще се случи. Заспивайки в самолет като кадраво момиче. Добре да е, ама... Сладко е, ама... Едва ли ти е приятно? Изравни се, като тепсия. Айде пак, продължавай да спиш. Аз иначе винаги така си забивам главата отстрани. Какво правиш, братле? Курва, ключ ми подай! Поляци! А така, ключ, не ръка. Добре, че друго да му подаде. Ето как да избегнете стреса на работа. Не отивайте на работа. Добре, казано. Го наречем Иван, употребява наркотици от 2014 година и до преди 9 месеца е приемал кокаин, амфетамини, метамфетамини, екстази, трева и ЛСД. Всичко най-лошо, ле. Ще го наречем Иван. Той пич е погънал цялата Менделеева таблица. 20 души секс съм правила. Бях кукла на куклите, сега съм мършавичек. Никой няма да ме бе. Мислята, такава бройка и то наведнъж.
Алелей! Мисля, че и Жоро е пас. 15 души! Марио Тодоров 10. Слави, харесваш ли меметата с теб? Между другото, някои 10, са наистина много креативни и се забавлявам. Като цяло няма да против тях. Дай ме зето да ти... стимулирам хората да развихват фантазията си, защото мемето са изкуството хора. В наши дни е тип модерно изкуство, така че одобрявам. Марио Тодоров 10. Наистина, тиктока плъзна с мемета на Слави. Остава тук. Чао, Игден. Някой се опитва да ми открадне автомобила. Куче? Извинете, господине, вие шофьорска книжка имате ли? Почти. Имате ли шофьорска книжка? Какъв сладур. Искам да попитам аз. Документи за проверка? Опа, тръгна си. Чао, лег. Чу за документите и да го няма. Приятели, купих си динера, ама само марули има вътре. Диетичен ли е кафето? Не знам, аз взех да ослабвам вече от тия динери. Ще ги спирам. Минава на банички, там поне има олио. Приятели, купих... Ей, това е. Да пукаш динери и да отслабваш. Ева. Кръща. Аз си излизам на малко. Много точка, като се събудиш. Искам да станеш, да изчистиш къща, колко да изхвърлиш кука, да разходиш кучето, изми чините. После защо си забравил нещо? Оправи стаята и после ще се видим. Два часа по-късно. Добре, един. Кво свърши? Що не свършил нищо, бе? То още не е станало. Какво се чух аз? Засити душата. Красота. 100% са и забранили да пие кола и тя тайничко си е взела да се напие. Абе, кога ще мръш парите? Утре ще ги върна, брат, какво знаеш, че винаги като ти обещая едно нещо, си го спадам, така че нямаш какво си бате, утре ти ги дам всичките пари. Повечето хора са така, когато обещават нещо. Няма ти ги дам никога. И как вчера ще ги върнеш? Еми брат, са, какво съм казал вчера, няма никакво значение. Аз ти го казвам така, защото ми писнал от тебе, бате. Така че, кръв повръщам, пари не връщам, Арол Прайс. Айде. И си тръгна. Ще мръш парите, бе? Утре ще ги върна, брат, споко. Мръсен кален. Да, и? Хубаво, толкова много пари носиш, ама... Някой ще ги види и не ти завиждам. Е, сега изтичал, откраднал тия чантата и няма да го видиш къде ще изчезне. Брат ми си купи нова кола, но забрави да й махне опаковката. И затова го направих вместо него. Усещам как брат ти после ще те поступа малко, а така. Махни му фолиото. Евала. Леле. Замина. Изи е попаднала в Windows XP. И аз имам една такава снимка в Instagram, между другото. Дето е на подобно местенце, не знам дали сте я гледали, ако не сте. Ето това е. И ако не сте ме последвали в Instagram, може да го направите. Човек, как мога да търпиш нещо толкова дразнещо? Моля те, слушай си колана. Чуваш ли? Той те слуша теб всеки ден. Който разбрал, а? Човек, как мога да търпиш нещо? Прави се на приятно разсеян. Поеме тук. Пича полива цветята. Мале. Слънце, да. Ти моето цвете ли си? Разбира се. Чакай да те полея тогава. Стана и забавно. Аз си мисля, че повечето мразят да им се прави каквото и да било с косата. Пък камо ли да я намокрят? Георги, ти защо не се на училище? В грипна сме. Каква е тая грипна ваканция 4 месеца, бе? Георги, почваш да ме споменяваш нещо, момченце? Грипна ли кажа, имах предвид априлска. Априлска ли? Сега сме и края на март. Той май изключено даскал. Каква е априлска през март? Как? Тя винаги от по-рано почва. Кога е било това нещо? Предварително. Винаги е. Ти кога празнуваш нова година? Преди нова година или след нова година? Винаги така. Винаги събираш да празнуваш преди нова година. Я му го кажи. А, да. Ванката бъгна. Георги, ти защо не се научили? Мило, взех ти кафенце. А така. Между другото, докато те нямаше, ти звъня телефона. И кой беше? Някакъв синоптик. Как така синоптик? Ме е така. Вика, слънце, как е хоризонта? Любовника.
Еми, гледай кои патенца! Ооо! Че са сладки! Ма направо прекрасно! Мило, когато братче е в депресия, но знаеш как да го успокоиш. А така, дай му таз моренка, захапи тука. Оправи му се настроението. И малко мезенце, а така. Аз съм просто момиче. Сега ще удари. Айде, салам алейкум. Замина. Два балона си летели и един извикал как... Тя казва, тъпа шега, ти си на сухо от един месец. Ау, колко смешничко. А така, покажи, че шегата беше добра. Два балона си. Милия човек. Асене, заваля. Да. Ти метеоролог ли си? Не. Но се вижда. Къде го видя написано? Google? Оле Боже! Какъв Google бе, Асенчо? Асенчо е забил! Навън през прозореца! Въобще твоята теория потвърдена ли е от достоверен източник? Я кажи, сертификат имаш ли? Но навън се вижда как падат капки от небето. Добре, това не значи обязателно, че вали. На кои достоверни източници пак те питам се базираш? О, не! Източникът са моите очи. Сега ще има... Един мой приятел работи в Националния институт по метеорология и хидрология и каза, че днес няма да няма вали. Няма да вали. Той е Спъркал, прав. Ти не си. Да, бе. Ти ли ще знаеш повече от него? Човека 10 години учи атмосферни явления. Ако иска твоя приятел и Магнаурската школа да е завършил, не ме интересува, защото той греши. Навън вали. Вали. Просто виждам реалността. И ти можеш да я видиш. Ясно. Ти си хейтър. Асене, заваля. Трябваше накрая да извади просто един тиган и да го халоса. Пов. Спирате полицията. Я да видим сега какво ще стане. Опа, опа. Долу, долу. Какво прави сега? Сержант Сокол, 99 РПУ. Аха, добър ден да бъде. Не ме прекъсвам, че. Ей, изяде глоба вече. Никога не ме прекъсвам, момче. Никога. Добре, господин милиционер. Знака по-надолу, 40 км в час, видяхме ли го? Да. Защо не сме го спазили обаче? Ма, аз не се движа. Той е скоростомер. Точно там се и крие проблема. На знака много ясно пише 40 км в час скорост, вие се движите с 0. А, така, глоба. Ваши документи и на всички в колата. Когато полицая се чуди за какво сам да се заяде. Документи на всички в колата. Оле... Гледайте го как проверява. Документи. Ой, това? Някакви стари хартийки. Невалидно, невалидно. Да, изтекли са. Багажника. Сега. Конфискуват го, ще го правят патрулка. А... Това не го очаквам. Ми аз, това не е което изглежда. Колата не притежава аптечка. А! И триъгълник няма. Какво правим сега? Опа! Е, не, край на играта, о не. Какво има в тази чанта? Това ми е таблета за университет. Тука има бомба. Не е верно това, не е бомба това. Тука има бомба, точка конфискуване. Зисия за него. Беше друго забранено в МПС-то? Не, господин милиционер. Отправете се с мене да направим алкохолен тест. Добре, сир. Човека си остава завързан и отвлечен. Браво, добре дойдеш. Добре дойдеш. Оле, бак! 5 промила! Много по теми ни, дай да видим. Нема, изтрих го без да искам. Аз го видях, бяха 5, изтрих го. Мама го видях. Не знам какво ще правим, момче. 5 промила. Ето едно нещо. Ето. Опит за подкуп на длъжност на лице, арестуван сте. Чакайте! Един лев няма да стане. Ето две неща. Добре. 5 лева. Без глоба не мога. Не мога без глоба. Добре! Ето. Аз ще извади 10 так. Направо тяло съкровище. Всичко е точно. Минавайте. Как е сега, окей ли? Невероятно. Не съм ви виждал, не знам за какво говорите. Не знам как на пича не му стана смешно.
Всичко може да е чалга. Днес ще ви го докажа. Това искам да го чуя. Машината ще избера модерен български изпълнител, чия песен ще превърна. Знаете, че този пич ми е един от любимците. И това ще е Димов Маргинала. За да си направя задачата още по... На случайен принцип ще избера един странен инструмент, който задължително трябва да използвам. И това ще е робот. Накратко до тук имаме Димов, чалга и робот. Аз наистина не мога да разбера, що си го причинявам това. Ако ви харесва съдържанието, което създавам, можете просто да ме черпите едно кафе от линка в описанието. Представа си нямам какво ще правя роботи в чалга песен. В крайна сметка мисля да тръгна в посока R2-D2 от Star Wars. Той поне така подсвирква леко. До тук песента въобще не е... Затова добавям тези капещо мазни барабани. Най-важното за всяка хубава чалга е... Хей! Следва дебел, тлъст, пас. И за да е наистина... Няма как без тези отсвири. Да, да, браво, браво. Искам да чуя текста. А той ще бъде по неговата песен. Ле-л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 е. Вой, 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 убиги! И сега герът Димов става чалгар. Мале, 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 мале. Много е за душата. Браво, браво. Всичко може да е за пореден път убива. 10 от 10. Трябва да пусне цялото парче между другото. Поне една 2 минути. Когато казах на Укринка, че мога да имитирам звук на дрон. Абе, звучи си на дрон, между другото. На измъчен дрон. Абе, имаш една... Жата по математика ти е майка. И знаеш ли колко часа е, бе? Але тя го души. Корен квадратен от 81. Училището започва в корен квадратен от 49. Ти си мислиш, че Питагор щеше да се гордее с тебе ли, бе? Мале, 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 милото момче. Издаде багажа. Има да закусваш. Добре, какво има? Да питаш и пак да не знаеш, буклук малък. А, бе, маршалак. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Откъде му идва тия идея на бате, Боби, не знам. А, брате, приятелката ми остай. Що? Коя бе? Мария или Виктория? Не бе, не бе, брате, Йоана. А, тази па коя е? Тя не беше за теб, бе, остави я направо. Давай с другите. Тя не ме заслужава. И все още си я мъкне тая врата. Приятелка се мъкне. Коя е? Добре де. Джанти иска, купих ти. Гуми иска, купих ти. Купи. Стейч иска. Направи го. Направих ти стейч. И? Турбината фърли, простих ти. Простих ти. Какво не е нареця? Ама за това, че голфа ни обърна огледалата, как да ти проста? Не мога да ти проста. Голфа си е голф, братле, особено ако е от Перник. Так же. Кво е това? Май тръгна да пие, ама... Так же. Замина цялата бутилка. Беше пълна. Рип. Преди малко, докато бачках на това скеле зад мене, една бабичка се подаде от прозореца и ма попита, моето момче, студено ли ти? И аз викам, да, бабе. Еми вика, ако ма фаниш, вика, за мидата, ще ти направя едно кафе, да се стоплиш. И аз викам, ти луда ли си, ма? Дърта чанто. Добре. Преди малко, докато... Стоплил се. Не искам да знам за другото. Какво стана в градоспад? Една вечер пътувах пеша на автостоп. Да? Отидох пеша там. Разбрахме. През 2004 година. И? Отивам в бар Орфей. Като човек, като клиент. Седнах на масата. Поръчах си от бармана едно безалкохолно да пия. Супер. И през едно време те са, идват някои си известни непознати лица от на майка си путката изпаднала парашутистка самолетистка там. Нито съм ги закачал, нито нищо не съм им направил. Накараха ме да взема краставицата. Стига, хвърлиха ми 20 стотинки като за Бог да прости, нати за благодарност. И ми викат, нати тази краставица и си я заврива в гъза. Ти завря ли я? Да, вземах краставицата, седнах отгоре над нея
и я завря. Ау! Какво стана в град Доспат? Май, няма да посетя Доспат в този живот. А, гледай съседа, със същия Анцо като моя. Ми то това е твоя. Аз му го подарих. Ти а не така... го харесвам. Така... Ми че аз и майка ти не харесвам, дай му подариме и нея. Аман! Георги, ядоса на майка, когато дедето спи докъсна. Не, абе момченце, ставай веднага. Колко е часът, бе? Знаеш ли, защо си още в леглато? 12 часа е, да, 12. На обяд. Аз, който да, почти всеки ден ставам 12 на обяд. Цял ден ми лептуните ми спите. Един дол, дренки сте и двамата. Един дол. Търте и. С главно Т. Нали ти казах, баща и син? Ще ходим днеска да копаем лозите на баба ти и дядо ти. Оле-ле. Дали ми се успиш? Е. Успаса. И браво. Какво е това, бе? Мизерия и чудо в тая стая. Тук е паднало бомба, бе. Дрехи навсякъде. Как ми тъй срам, бе? Мъж за женени си станал. Мъж за женене. Е, аз няма как след тебе да вървя постоянно да ти чистим. Няма как. Затова просто не влизайте. От тебе и от баща ти. Днес чужда стая. До 8 вечерта ще ми копаеш на лозите. Оставете го човека да си прави каквото си поиска. Да, и то с кривата лопата. Да си стана до 5 минути да слезеш до обед магически. Същият като баща ти. Или че няма и да закусваш и няма да ходиш никъде. Не. Което по принцип с неходането никъде е уин ситуация. Ама нали, каквото и да става, тя майка ти ще вземе. Няма те остави. Когато обичаш работата си. Добра да бъде вашата вечерта. Да, чувствате, да се чувствате добре в нашия магазин. А, да, абсолютно да. Така, Дилдо. Чисто и просто, Дилдо. Няма да имате никакъв проблем. Елате с мен. Идвам. Мале. Само лекичко. А... Опа, ланка. Каква случайност беше това със средния пръст? Така мога да ви предложа ето тези фало-имитатори. Супер. Така, ето този, виждате го, е специален. Той е със специална мемори пиана и вибратор в главата, който се задвижва обратно на часовниковата стрелка за максимално удоволствие. Звучи доста екзотично. Страшно. Все пак, като професионалист, искам да ми дадете мнение. Според вас, кое ще е най-добре за моята, нали? Така като ме погледате. Ууу, я се завъртете. Я се завъртете, за да видя. Ууу, опа, на бамба. Ела, така, представете ли си това да е наистина вашият служител? Аз се напикая от смях. Така. Ето го и него. Как е? Добре, изглежда. Той е прекрасен, черен. Супер. Но имайте предвид, че този няма мемори пиана. Нищо. По-твърде. От първия поглед го харесах, съответно покупката беше извършена. А така, дай пет. Браво. Истина. Чакай. Айде. Смет към касата. Оле-ле. Това е бая голямо. Да питам ли е това момче за езото? Разхождаш се в дружба. Еми брат, не мога да намерим, да го питам. Не. Знай брато, знаеш ли къде е езото? Серич хора, бе, езото не знаеш къде. Фу? Не знаме брат. Абе сели ме бръчка, не сели гавич хора, бе сос. Не знаме брат, защото не сме от тук. А от къде сте? Как не си от тук, бе? Е, от Мара сме. От къде си? От Мара зойдохме. На кой си син чоре, бе? Не мога ти кажа брат. Дойдохме се разходим на езерото. Как ми кажеш бе, чоре, бняк? Дойдохме се разходим, ще ни кажеш ли? Там са корави. Ама ти казвам от една десна ръсе, за гледам на майка, че ще ръкалтирам тук, бе, чоре, бе, сос. Не, бе, брат, аз само да питам, бе. Хе, да пита, какво да питаш, бе? Къде е? Няма да питаш, нямаш такива права. Тръгваме си, айде. Абе, къде си тръгваш, бе? Никъде няма да ходиш, падаш. Да питам ли е това момче за езерото? То дружба е друг континент. Там закони не важат. Двама с психични отклонения преди лягане. Повтаряш ли мен? Слушам. Айде, повтаряй! Добре. Съгласи се. Аз съм пълен идиот. Браво! Постъпвам ужасно с теб. Прави се на жертва. Истински психар. Държа се като истински психар. Като психар, бе. И понякога. Казвам неща, които аха, много мисля. Които всъщност ги мисля. Не мисля. Така. Какви са му признания? Обещавам. Ей, жените са опасни. Обещавам. Да не правя. Повече да не се държа по този начин. А, добре, също. Повече да ти държа за този начин. Да не те държа по този начин. Това не успя да го измисли. По този начин. Да не се държа по този начин. И...
Умръзна му на него. Да се отнасям като с принцеса с теб. Да се отнасям като с война с това. То това не е нищо ново, значи. Добре, да се отнасям с принцеса с теб. Като какво? С принцеса с теб. Пича бъгна накрая. Знам, че за всичко винаги съм виновен аз. Да. Знам, че за всичко винаги съм пас. А, трябваше да кажеш, че си виновна ти. Айде, кажи, знам, че винаги съм виновен за всичко аз. Знам, че винаги за всичко съм виновен аз. Но никога не искам да си призная. Но никога не искам да идиш в рая. Но никога не искам да си призная. Но никога не искам да си призная. Че съм пълно газе. Той ма е заспал. Че съм пълно газе. Леки. А, леки. Точно така. Искам сега всичкото да го повториш. Аха, да. Никога не съм чувал по-голямата потия от тебе. Ходи си лягай. Хванала е чехала с другата ръка и готова е да го пласне с него. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.